pass, please donate. До сега снимах, махна ми се, не мога да го таковам. Влизате във ваша игра, ако нямате игра, трябва да си направите. Тук на компютър само и на лаптоп. Тук само такова е това. Отидете на passes. Сега. Хай. Тук съм написал хай. И това ще ви покажа. Как? Хай. По-добре не е с тази буква. Тук пишете description. И сега тук си пишете цената, която искате. Ето тук си пишете колкото искате. Виж, ако искате един обък, вие ще получите 0. Така че ако искате 50, тук 35. Вижте Сейн Change. Сега отивате. Чайте, забравих да ви кажа, че като цъкнете отивате ето тук на Create. И сега вижте, пишете Please Donate. Plus Donate. Не ми излиза. Please. Добре. Чей. Добре. Не. Сега, ако видеото ми се изключи, чей, това не ми такова. Добре. Чейте хора, сега ще внимавам да не ми се загаси видеото. Добре. Изкола! Не стана, добре. Не ми се загаси. Сега вижте. Чекай, какво? Какво? Не съм нов. Не съм нов. Играл съм. What the heck? Не. What? Не. Вижте, имаме пари. Ще аз на дука? Не съм на дук. Не съм на дук. Как? Не съм! Вижте, даже пише 55 обак слезет. Добре хора, като си таковате геймпаса, ето тук ще ви е геймпасът, но аз сега нямам. I say valid. Boo. Peekaboo. What is it? Той говори на английски. I know. Do you want to see where mine is? Bro. Добре хора, геймпасът трябва да ви е тук. Ето тук трябва да ви е геймпасът. IDK, I don't know. Отворите. Като отворите. Bro, have you made the tutorial yet? И тук ще ви е геймпасът.